по-романтично от това да отрави пасажирите при среднощен круиз. Спри! Този тук е мой. Бляскай, бляскай, малък Блу. Радвам се, че пак си тук. Крила разперил в летеж. Дали готов си да умреш? Трябва ти освежител за уста. Дори на сън пак ми се подиграваш. Чакай ме! Не ме оставяй! Тиаго, стига с тези глупости! Нищо не съм направил! Тиаго Гендерсън, слушай майка си. О, не! Почти стигнахме, нали? Ей, чакайте! Помнете, птици с... няма значение. Ще се изпъкнат! Слаботи си, инсектояден идиот! Последвай ги! По-добре, сега 10 пъти по-бързо! Чигите по реката!